Добър ден! И добре дошли в новата седмица. Последната предколедна започваме с новината от Брюксел. Най-накрая дойде. Очаква се в средата на месец ноември комисията и най-вече дирекция конкурентоспособност да публикува решението си по казуса с антимонополното разследващо БЕХ и неговите дъщерни дружества с няколко така, опита на отстрана на българското правителство да отложи това решение и да се преговорят по меки условия. Най-накрая вече решението е факт. 77 милиона глоба евро. Изненадва ли? Откровенно не. Всъщност, какъв е контекстът в рамките, на който трябва да оцените какво се е случило? Първо, Европейската комисия не приложи принципа на споразумение с Газпром. Газпром не наложи глоба, Газпром пое някакви общи ангажименти, някои от които сега изглежда дори абсурдни в контекста на решението, което Газпром взе за прекратяване на транзита, което е събитието, което всички за всички говорят, но никой не го е видял черно на бяло. Тоест, Европейската комисия беше, изглежда, по-снисходителна към Газпром, отколкото към БЕХ. Това не трябва да изненадва, защото все пак става въпрос за компании в страна членка на Европейския съюз, които спират конкуренцията на пазара в три аспекта. Единият достъпа на Булгаргаз до капацитети, които той наелно не използва в тръбата извън българска територия. Второ, достъпа в преносната мрежа на Булгартрансгаз на българска територия и достъпа до хранилището, газохранилището в Чирен. И трите оплаквания са от страна на Овъргаз. Сега, първо искам да разсея съмненията, че тези 77 милиона ще отидат по сметки на Овъргаз. Не, това България ще ги плати, т.е. БЕХ и дружества солидарно, както е решението, ще ги платят в бюджета на Европейската комисия. Може ли да се избегне? При всички положения нещата бяха в много по-добър вид, ако беше на българска страна се беше съгласила да доведе до край проекта за извънсъдебно споразумение, което министърът на енергетиката госпожа Петкова беше предложил още през юли и беше гласуван от Министерски съвет. Тогава, ако се спомнете обаче, парламентът се намеси и забрани на българското правителство и съответните компании да сключват каквито и да е споразумения с Европейската комисия. В резултат на което имате глоба, която е приблизително два пъти над онази, която можеше да има при варианта глоба без никакви ангажименти или споразумения. Всъщност, разковничето на нещата е, че за да получи по-ниска глоба, Булгаргаз трябваше да поеме ангажимент да предотврати тая практика, но не просто с декларации, а с изменения в структурите си на Булгартрансгаз и на Булгаргаз, включително чрез въвеждането на принципи за unbundling, т.е. за прекъсване на връзката, при която двете компании, едната трейдер, другата оператор на газопреносна система, могат взаимно да си помагат и да пречат на трети страни. Което е важно също, че и това, което е важно по отношение на Овъргаз, че действително, и това е така, подобно решение, в което имате санкция на Европейската комисия, дава възможност на всеки, включително на Овъргаз, да осъди тези компании за такива примери, ако те са били в положение да им бъде отказан достъп до тръба, до преносна мрежа, до какъвто да е вид услуги. Защо? Защото вече има официалното съждение на Европейската комисия и решение в този смисъл. Тоест, това решение може да бъде цитирано като евиденция, като доказателство в съдебно разбирателство срещу българската страна, както на ниво България, така и на ниво съответните компании. Кое обаче е по-важно от друга гледна точка? Първо,
е, че Европейската комисия, въпреки големите надежди на много хора тук, все пак се реши да осъди българските компании. С това тя даде да се разбере, че политиката на българското правителство и на съответните компании не съответстват на европейската политика и в контекста на това, че същите те ръководства на Българтрансгаз, Българгаз в момента провеждат нови договори за реализация на проекти, които пак възпроизвеждат тая практика. Защото проекта за тъй наречения газов хаб, под което име стои един просто обикновен проект за транзит на руски газ при българска територия, отново блокира достъпа на трети, равноправния достъп на трети страни до газопреносна и особено транзитната мрежа. Което означава, че подобни оплаквания, те не са на изключение, а вероятно ще има и нови дела и нови жалби. Последните, това няма да бъдат последните 70 милиона, които БЕХ ще плати. Второто нещо, откъде ще ги вземете пари? БЕХ може да ги вземе само от свободния си касов поток и не случайно, от известно време, от няколко месеца, ръководството на БЕХ прибира всички свободни средства на своите дружества, включително от АЕЦ, Козлодуй, от ТЕЦ, от насякъде, където има дивиденти или свободен касов поток, който е, за да с оправданието, че събира, акумулира фонд, от който се платят те прослути 70 милиона. Това е много странно, защото ако вземете от идеята, изобщо, която искам да кажа, че за повечето хора това са си превеждания от едни сметки в други. И те не могат да видят как това се отразява и как това накърнява техния интерес. И откъде се плащат тези пари? Мога да ви кажа много просто. Когато вземете от свободния кешов поток, т.е. от парите, които Козлодуй може да реализира като печалба и да ги насочи в инвестиции по модернизация на тези блокове, които 5 и 6, които са критични за българската система, вие де-факто обесточвате, т.е. изваждате свободен ресурс, вие компрометирате възможността на тези блокове, защото имате предвид, че тези блокове изпълняват програма за модернизация. Нали? Не е едно и също дали ние ще спрем да ги ползваме 2027 и 2029-та. Или ще продължим да ги ползваме нататък. Второто нещо. В самите Марици трябват средства, за да се модернизират блоковете, за да се направи прехода, сплавни и спокоен преход, като към поствъглеродна икономика. Нищо от това. Просто се едни хора вземат едни средства и всичко това отива за да оправдае или да плати за минали дефицити. И забележете, хората, които са били начело на БЕХ, на Булгартрансгаз, в случая сегашният шеф, тогава беше шеф на правната комисия, и на Булгаргаз, са същите, които и днес правят политика. Тоест, тези санкции срещу България са всъщност оценка за лош менеджмент на тези хора и съответно на тези, които стоят за тях, които са ги избрали. Много са изводите, които могат да се направят от днешното решение, включително и по отношение на тъй наречената клауза за доминантна политика, което е тежък удар върху България. Още повече, вероятно и извън всяко съмнение, Европейската комисия е решила по този начин да реагира и да изпрати сигнал за това, че в момента политиката, която тя вижда в България, не е много в посоката, която тя очаква да бъде като посока за либерализиране, за диверсификация на пазара. И след посещението на Джон Саливан, заместник държавния секретар на щатите в България, някакси стана прекалено ясно. Нито от САЩ, нито от Европейската комисия са много щастливи от политиките, оценките и развоя на мислене в енергийната плоскост на българското правителство. Големият проблем, че както те 70 милиона, така и всичко друго, което имаме като пропуски или като планове за свръх харчене, всичко това ще се плати
от българския потребител, в единия случай чрез сметките, и в другия случай от българския данъкоплатец, когато тези дивиденти изчезнат и се лиши бюджет от съответните постъпления. Това е от мен. До скоро.